на ваше място не бих задавал такъв въпрос. Вярвайте ми, цял град знае. Благодаря. Защо не да не задавате, господин Камидов? Какво знае цял град? Кажете вие, да чуят целият град сега, официално. Предавате на живо, кажете какво знае целият град. Колеги, без диалози се разбрахме. Нямаме думи, нали? Знаят много неща, знаят целият град и за вас, нали? Кой го прави това? Значи заявител иска едно, а вече в предложение се появява друго. Първо. И второ, това, което казах. Паркоместа, ние закриваме паркоместа. Защо? Нещо много важно. Целият план този е приет и сега наред с отчуждителните процедури, които някои вече върват, някои са изплатени и всичко останало. Ние в момента пипаме цял план. Не е нормално това да правим на парче, да отделяме, да махаме паркоместа. За какво? За да свършим работа на някой или каква е причината? Не разбирам. Това са съществени проблеми, да знаете. Нямаме в таблетите, както казах, графична част, да ни окаже кое на къде местим. Нямаме го. Имаме различно заявление. За една процедура явява се втора. И целият план, за мен това не е приемливо и смятам, че трябва да се върне в комисия, да се доразгледа. Нека да се запълни преписката, да се изгледа всичко и тогава да пипаме. Реплика от господин Роячки. Първо, в момента там е тротуар. И е само един от една страна на улицата. Нали? Не заблуждавам никой, а в момента е тротуар. Приемането на точката урегулира реалното съществуване в момента. Кога точно предвиждате да се извършат принудителни и отчуждителни мероприятия? Как ще премахнете тротуара? Как ще ни разреши да махнем единствения тротуар на улицата, за да може некога в бъдеще да изградим 2 паркоместа? Не подвеждам никой. Ако обещае господин Тодоров да дойде на някой от комисиите, защото той и на двете не присъства, можем да направим отделно да го върнем, да дойде той специално да го види. Реплика от Тодоров. Стига с тези комисии. Всичко е какво като дойде на тази комисия. Какво ще направя? Както и каквото идвам на сесия, отбелязвам конкретни нарушения. План е прият, господин Роячки, няма значение какво има там на место. Дали е тротуар или нещо. Не е реализирано, но трябва да се реализира по този план. Целият план, както се реализират сградите с паркоместа, трябва да се реализира и това. Това е законното. Не казвам нищо лошо за никой. Казвам по документи. Заявление за едно, влизат 2 предложения. План има на града прият, ние изменяме на парче. Първо, при положение, че вече е одобрено и минато всички процедури. Има паркоместа, ние ги махаме. Без да има основание. Няма значение дали е тротуар там, дали няма асфалт. Има план прият, по който се работи проект. Ако не разбирате, по-добре не се обажайте. Други желаящи за изказвания, колеги? Други желаящи за изказвания, колеги? Не виждам. Ще подложа на гласуване проект. Всъщност, направихте ли конкретно предложение за връщане в комисия? Господин Тодоров, на ваше място не бих задавал такъв въпрос. Вярвайте ми, цял град знае. Благодаря. Защо не да не задавате, господин Камидов? Какво знае цял град? Кажете вие, да чуят целият град сега, официално. Предавате на живо, кажете какво знае целият град. Колеги, без диалози се разбрахме. Нямаме думи, нали? Знаят много неща, знаят целият град и за вас, нали?